Чухте ли го как дъвчаше? Здравейте, аз съм Шарол Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем една страшна игра на име Грешният етаж. Често казано, дори не съм погледнал за какво става дума, само видях, че има наистина положителни коментари за нея. Така че надявам се да бъде наистина страшна. Преди да започнем, ако искате подобни страшни игри, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, долу в коментарите може да напишете други страшни игри, които искате да пробвам. И последно, преди да започнем, ако не сте гледали влога във влог канала, може да отидете и да го направите, да ударите по един палец нагоре и на него. Линк към канала ще оставя долу в описанието или в пиннатия коментар. А сега да започваме. Така, оу, директно от тук започваме. Майко мила. Добре. Това си изглежда страшничко, да ви кажа. Все едно съм в VR. Стига. По-добре да използвам асансьора. На мен този асансьор не ми вдъхва много доверие. Погледнете го какъв е изсъхнал. Идва уш. Нагоре е много тъмно. Даже няма и огледалце вътре. А ние за кой етаж сме? Ние сме на 8. О-оу. Не знам къде отидох. И трябвало да слизам надолу. Надявам се да няма джъмскер като... О-оу. Първи. И заседнах. Ехо! Не мога да се върна нагоре. Е, това ако ми се случи, наистина ви казвам, че съм убия. Чувам дишане. Чакай да си сложа и другата слушалка, поне да не се чувам колко пищя. Добре да е. Кой диша на там неговата семка? Не ми казвайте, че трябва да отида на там. Аз на там няма да вляза. О, не. О, не. А! Тук виждам светлина. Хора. Дали искам да остана тук според вас? Мале как го е полазила тази буба. Поне спях да чувам гадното дишане. О, не, пак се завърна. Знаете ли какво? Предпочитам да дойда насам, отколкото да отида там, където дишат. Тук изобщо има ли нещо? О, има. Мога ли да клекна? Май не. Моя, може ли малко по... Тихо. Какво беше това? О, не. Не. Аз натам не отивам.
Чухте ли го как дъвчаше? Иска да ме изяде! Само единствено се чудя. Дали не можех да взема онова фенерче там? Че не ми изглеждаше като лампа. Обаче не знам дали... Няма да се насера. Къде отиде това? Ох. Добре. Има светлина вече. Има един проблем. Не знам как се отварят врати и такива работи. А тука изглежда, че вътре има нещо май. Око! Добре. След тази игра мисля, че трябва да отида на психолог. Не знам. Не съм сигурен. Чиче, може ли малко по-кротко само? Аз съм тук за малко. Не съм дошъл нарочно. Не е по мое желание. Накараха ме. Този спря да диша. Не ме убивай! Аз съм добър човек! Няма да ти взема бурканите! Или ракията! Кроубар! Добре! Extremely dangerous! 2,5 метра! Майко мила! Този е едър тип! И май живее тука! Вие знаете ли какво направихме току-що? А дали тук не си държи кроубара този? Как мога да отворя шкафа за бога? Оф, шит. Еми, може би някъде съм го изтървал назад, не знам. Или тук някъде? Ехо? Ехо? Тук какво има? Не съм сигурен дали ще доиграя тази игра в този епизод, кълна се. Вече се препотих. Не знам за вас. Това ако някой го гледа през нощта, преди да си легне, е психопат. Мале, този откърти. Ауч! Едрият тип се появи. Майчице мила. Този фенер не е много як. Само ще надникна. Не виждам нищо. О, не. О, не. Преминавам. Мисля, че така трябваше да стане. Не съм сигурен. The code behind the red cabinet. Къде е това? О, не. Не ми казвайте, че е в неговата стая. Ако е там, аз не влизам. Чакайте малко. Претичвам. Изведнъж. Музиката спря. Знам за два червени шкафа.
Този там и този тук. Предпочитам да тръгна към този тук, защото в леговището му много не искам да ходя. Обаче май е точно там да ви кажа аз. А, има още един шкаф, чакайте. Този съм го изпуснал. О, не, пак почва да диша. Ето го! 0661. Добре. Ех, че не го бях видял преди. Чакайте сега. Той може да бъде навсякъде. Тръгна да ходи на някъде. Аз не мога да клекна. Това ме притеснява повече. Леко. Леко. Само надничаме. Мале, тропам като някаква свиня. Батко! Аз ще го забравя от притеснение. Този май е тук. Няма го. Моля ти се, не ми изкачай от нищото. Само това не прави. Аз съм ти приятел. Обещавам ти. Няма да ти взема ракията. Имам лошо предчувствие. Не мога да играя под напрежение. Амаха. Аре де? Що ли стана? Всъщност ако кода е наобратно и това не са шестици, а са девятки? Нула? А. Чакайте, едно. О! Тихо! Кробар! Що не мога да го взема? Аха! Чакайте. Това беше друго. Водопроводен ключ. Добре. Взех един кробар. А той сега за какво ми трябваше? За... онова нещо в леговището му. Искам ли да влизам насам? Аз си мисля по-скоро, че ще пропусна. Тази стая обаче е на друго мнение. Мога ли просто да се самоубиям? Махнах това. Дори не знам дали бях на тука. Аз мисля, че за съвсем друго място ми беше този кроубар. Просто реших да пробвам. Тази червената снимка преди беше ли тук? What? Та, хел, погледнете го само. Аааа!
Не ви препоръчвам да го гледате. Мамка му. Демит. Грузник, ще се разкараш от тук, бе! Ще изгасиме фенерчето. Не ме виждаш, нали? Отвори! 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 Не! Не съм сигур! Майко ще умра, Не се отваря! Чао! Нагоре, нагоре! Добре. Наистина кратка игра, но мисля, че ме накара да изтръпна на няколко пъти и то по най-ужасяващият начин. Надявам се епизода да ви е харесал и да искате още подобни игри. Ако е така, не забравяйте да чубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Бабай! И до утре!